Краят на февруари, началото на март е чудесно време да посеете вашите семена. Аз имам семена на люти чушки, които са 4 различни сорта. Искам да си направя експеримент, видя от кое колко ще покълнат, така че ще си ги разделя. Имам си и лепенки, с които да ги надпиша. Но преди това е добре няколко часа, може дори за цяла нощ да ги оставите да покиснат във вода. Това ще направя и аз и вече в следващото видео ще ги посеем в мини оранжерийката, която си имам към комплекта. Така, тъй като упорито не иска да излезе. Айде. Всъщност ще сложа ето тук сорта, за да не го объркам. И после на оранжерията ще си напиша и сортовете. Така. Нага Вайпър. Това са селекция от много люти чушки. Вкъщи много обичат да ядат люти чушки, аз не особено, но пък ще се радвам да произведем заедно един хубав разсад на люти чушки. Така, и още един лют сорт Каролина Рипър. Добре. Така, ето тук ще сложа сорта. Накисвам ги с вода. И след като набъбнат, ще ги изчакам няколко часа и в следващото видео ще ги посея в оранжерията. А на вас един хубав, прекрасен и ползотворен ден пожелавам!